Това ми е първият подкаст, между другото. Верно. Да. Чупат се рекорди, ама това е мега впечатляващо. Двама, 30 години на сноуборд. Не е лесна работа, наистина. Мисля, че светло е бъдещето. Виждам колко много деца има в България. Най-добре е човек да прави грешки от чете друг. Изкупувам стари сноубордове от различни състезатели. Защо? За да ги даваме на децата в България. Хората трябва да сме благодарни. Аз съм много, много щастлив човек. Видя ли на маратона в Лондон? Да, аз не ги следя, но видях рекорда. Нали? Те даже двама са слезнали. Това бе, човек, аз си признам, нали, за толкова години в спорта, нали, чупат се рекорди, ама това е мега впечатляващо. Двама дори. А то преди това Кипшоги го беше постигнал това. Да, но в онзи неофициални. Супер контролирани условия, нали, с най-добрите пейсери в света, с някакви маратонки, които са забранени по официални състезания. Какво ли не? Денивилации работи. Пак не ги следя толкова, но тези неща няма как да ти обягнат. Най-малкото хората около тебе. Да, не, той в социалните мрежи навсякъде сравнение, маратонките, не един, а двама, не знам си какво. Не, това си е човешки такива лимити, дето малко ги слизат, много слизат. Гледах, там леката атлетика ми излезна един младеж австралиец, който чупи дето на Болт. подобри на Болт рекорда за юношеската възраст. Не, мен ми е смешно, да се замислих за това, което ти казах и нещо четох сега преди да си говорим. И, нали, ти сега някой казва ветеран в спорта. То това по някакъв начин как ти действа самата дума ветеран, нали, когато те наричат ветеран в спорта? То май аз си го казвам това ти ли си може би постави? Май аз го поставих в смисъл, че усещам се вече, то не се усещам, това си истината. Че съм един от възрастните, да кажем. Ние наскоро го гледахме така, сравнявахме кои набори. Аз съм от тези, които са... Има едно поколение, които са тези Фишналер, Промегер, Карл, Аран Марч. Те са между 80, 85 и 6. Следващото поколение е моето, нали, което 90-ти, 88-ми е този сребърния медалист от Олимпиадата Ким. 92-ти, 3-ти са другите тези италянчетата. Един германец. То общо взето 36 за този спорт вече влизаме, така да кажа, в сравнение с тях младеж. Нали? В сравнение с двамата, които въобще не се отказват. Шампион на 40. Да. Дълголетен спорт. Позволява го. А защо позволява? Като натвърването е супер голямо. Там вниманието към детайла при всяко каране, концентрацията. Много е... техническото отношение е много голямо значение влияе. Тоест, това, което имаш под краката, материала, цялостно говоря. Това са обувки, сноуборд, пластина, автомати. Това нещо, това е един технически спорт, като спортовец, с който имаш някакво средство. Това нещо бута нещата натам. Плюс това формата, който ние играеме, двубоя, който има между съперниците, т.е. от един като борба, бокс, всичките тези, някои са контактни, други не е спортове, но зависи ти минаването от един човек напред. Влизането ти в осмицата от 16-ката ти зависи от един единствен човек. Влизането ти в четвърката от един единствен човек. Да го отстраниш. Да, точно така. Да отстраниш него, да го пребориш психически. Рутината, да знаеш къде колко да натиснеш, къде да натиснеш в трасето, къде има дупки. Така че рутината, която възрастните използват, опита, който имат, помага. И всъщност това, заради това позволява, заради тези неща позволява спорта, това дълголетие. Но пък е супер физически спорт също. Да, тебе ти трябва да си... Защото ти си в топ форма, то няма как да без това. Да, нашия спорт е, да кажем, между 30 и 50 секунди ни е спускането. На Олимпиадата беше едно от най-дългите трасета, мисля, че даже най-дългото до сега. И целият формат са 6 спускания. 2 квалификационни, има кратка почивка и финалите са 4, ако изиграеш пълен формат състезание.
Тегаво е, да. Но позволява и възрастните, младите пък са нахъсани, експлозивни, взривни, ловки, нали? Имат много страхотни качества, но се вижда, че възрастните в спорта не отстъпват. Много се смея, като казваш възрастните, дали? Ами възрастните, защото тези двама, които те много държат, може би дигат средната възраст на спорта, двамата ветерани, истински ветерани, фишналери, Промегер. Те са 80 набор. Фишналер, това му беше 7-та олимпиада. 7-та олимпиада, от 2002 участва, Солт Лейк Сити му е първата. Само Нагано е пропуснал като олимпийски игри, в които игри за първи път стартира алпийския сноуборд и до ден днешен кара и не са обявили, че се отказват. Ти ще имаш ли да си жив и здрав и за още едни олимпийски игри? Френските Алпи? Здрав да съм сам, защото травматичен си е спорта. Минал съм през контузии, такива неприятни ситуации през годините и обаче се справяме. Няма как. Мислиш ли си, че минаха 10 години от този най-успешен сезон с големия кристален глобус и как бързо или бавно минаха тези 10 години, защото ти случиха много неща? И бързо и бавно. Зависи от коя гледна точка го гледаш. Сега се обръщам назад, наистина 2016, 2026, 10 години от глобуса на 6 марта. Много вода се изтече от тогава, много неща се случиха, още подиуми, още победи за Световната купа. Неприятни моменти, както казах, върхове спадове, но си фръкнаха тези 10 години. Реално около тази възраст се влиза може да се влезе в топ форма, някой по-рано, както виждаме Тервел. Но това са единични случаи, в които се достига до такава. Един от кондиционните ми треньори Карабелиев казваше, няма спортна форма, има високо ниво на тренираност. И при нас е така, не може да спортна форма е относително понятие при нас, тъй като не е спорт, от който ти зависят физическите качества изцяло, като леката атлетика, да кажем, или гребането, функционалните спортове, в които гониш една форма и си следиш параметрите, всичко, което е измеримо и може да се измери скок 100 метра, 200 метра. При нас, заради пак казвам техническата част, много играе тая високо ниво на тренираност. Имаше хора, които бяха в страхотна форма преди Олимпиадата и след Олимпиадата не можаха да просто не може да се определи като по определен пик, в който ти просто надграждаш. Има една рутина, която се върти и някои достигат по-рано, дори повече, някои доста дълго време запазват. Има примери, които почти цял сезон имаш фаворити. Кой сезон ти предстои сега, като пореден? Аз доста рано започнах, ако имаш предвид сезон на сноуборд. Да, на професионално каране, вече по състезание. Аз доста рано започнах Световната купа, което беше грешка. Тогава така е преценил треньора ми, с който тренирах, но 2006 година, мислим, беше първата Световна купа, което е много рано. На 16 години виждаме и има случаи, както Малена пък сега за пример, тя е изключително млада, но това са прецеденти, това са няколко момичета или момчета да кажем, в историята на спорта, в които започват много рано, защото вече са готови и има какво да покажат. Докато ние започваме много рано. И това беше абсолютно грешно. Има други рангове състезания, които трябва да се започне европейски купи, ФИСове. Това са по-ниските рангове състезания. От 20 години, значи 21 сезон. Но това не е на високо ниво. На високо ниво бих могъл да кажа да кажем 10 години, от които от глобуса, но преди това имах 2-3 години влизане около 20-ката, 18-то, 17-то, 19-то място, които ми бяха близко до финалите. Финалите са основния формат, в който първите 16 си е постижение. Ти всъщност на 3 започваш да караш ски, на 7-8 започваш с сноуборда. Да, да.
и после на 16 започваш да се състезаваш. Въобще, можеш ли да се върнеш назад към 16 или 8 годишния Радо Янков? Представил ли си, че 20 години или от 8 годишна възраст, 28 години по-късно, ще си най-добрият български сноубордист? Защото това е факт. Трудно ми е да си представя. И даже живот и здраве, нали, след 2 години ще станат 30 години на сноуборд, което не е малко за един човешки живот, за един човек, който е на 38, примерно, образно казано. Не съм си мечтаял на тая възраст за постижение някак и по-скоро на по-късна възраст, около 12-13 годишни започнах така, ти влизаш в спорта, Виждаш къде си, започваш тогава да осъзнаеш кои са най-добрите, да ги виждаш. Ние не сме ги виждали, както сега в социалните мрежи всичко е достъпно. И децата от клубния ми отбор на 8-9 години вече знаят кой е и така. Вдъхновяват се, поддържават. Тогава треньора ми си спомням Васил Милчев, който и до ден днешен е треньор на клубния ми отбор. Ми показваше снимки на компютър, на такъв голям стационарен компютър с обясни за моите какво е това. Голям монитор. Но мисълта ми тогава такива на дискове и беше направил, подготвил снимки на дискове и само ги бях виждал и дотам на тези снимки. Добре, ти тогава към какво се целеше? Някаква сравнование с себе си ли е? Защото като нямаш точно идол пред очите си да израсне някой, нали, да има големите шампиони. Ние имахме идоли в ските, нали, Пепи? Да. Поп Ангелов. Аз имах идоли Сани, разбира се. Нали? Аз имах идоли, имаше хора, които момчета и момичета, които се занимаваха с алпийски сноуборд по-рано от мене, няколко години. Те бяха по-възрастни от мен и те ми бяха първите идоли. Едното от момчета беше Станислав Вангелов. Много така добър мой приятел, син на Кръстю Вангелов, който е, знаете, дълги години директор в фабриката за ски в Чепеларе. Той ми беше идол, защото те бяха тези, които бяха по-големи от мен, караха по-добре от мен, вижда ги на тренировка, на състезания и в последствие вече започваш, когато се срещнеш на някои от състезанията или вече по телевизията, както съм виждал другите световни звезди, и започваш да се вдъхновяваш от тях. Джейси Джей Андерсън, той ми беше... Той би казал, че и до ден днешен, той се отказа, но беше ми така като кумир. Защото треньора ми тогава, на него му беше така вдъхновител и аз от него може би го изкопирах това нещо. Знаех с какви градуси кара, с какви бордове. Какви ти бяха първите градуси? Ние може би трябва да влезем малко повече в подробности. Това е начинът, по който краката застават на самите автомати в сноуборда. Като млад състезател ти всъщност директно с твърди? С твърди... С твърди автомати. С твърди автомати, за хората, които не знаят, сноуборда, така един е общо казано фристайл, този с меките автомати. Това е това, което виждате по повечето писти, масово, което се кара, но доста има голям интерес към алпийския сноуборд. И особено напоследък, последните години и в световен мащаб. Азиатските страни много го практикуват, даже бих казал по-голям процент от скиорите са сноубордисти, то са алпийски сноуборд в Корея, в Япония, на местата, които съм бил. Там е обувка близо до скиорската обувка, алпийските ски. Твърда обувка, за всеки скиор, който знае, любимото нещо в края на деня, след като караш ски, да си бахнеш обувката. Облегчение. 8-5-4, това съм играл. Сите, както съм стартирал, така е има и до ден днешен. Тъй като ми бяха много големи и сега са ми краката 45 номер. И тогава, сега не си спомням, като съм бил дете, колко са ми били там, кой номер съм носил, но си спомням, че не можеха да ми се съберат краката с твърдите обувки, трябваше да бъдат просто по-изправени автомати. И затова са такива градуси. Но това са доста малко хора карат с подобни градуси. Защото дъските са тесни и на лицев или на гръбен завой вероятността да ти опрат пръстите или петите и да ти задере, образно казано, голяма. Добре, ти знаеш, че в България има много хора, които
карат сноуборд, особено последните 20 години. Аз също съм почвал от ски и сега като любител карам обикновен сноуборд. Каква е основната разлика в самото каране между един обикновен сноуборд с меките обувки и в алпийски, който е много твърд? Ще се справя ли, ако съм на едно добро ниво? Доста е голяма разликата. Даже бих казал, че алпийския сноуборд като усещане е по-близко до ските. Разбира се, тотално различно е. Той е асиметричен спорт с вързани крака и така нататък. Ските са съвсем различно нещо, но като усещане, като твърдост, като точно смяната на посоките, да, през закантването, транзишъна, който му казваме, нали, е съвсем различно. С меките автомати всичко е много по-свободно, кракът ти е в доста по-мека обувка, автоматите са меки, там няма такова твърдо закопчаване, борда е много по-широк, по-мек, така че голяма е разликата. Те са си почти различни спортове. Тебе случва ли се от време на време да караш? Мек сноуборд не съм карал от много години. И си спомням, че в последния път, в който карах, от преди това пък не бях карал доста години и ми беше доста трудно. Стига. Тъй като толкова е твърда нашата конструкция. В смисъл, това, което ние караме като професионални състезатели е много различно от това, което карат като твърди сноубордове хората, които го правят за удоволствие. Защото ние имаме пластини върху тях. Първо, сноубордовете са много по-твърди, с голям камбър, това се нарича камбър или стрелка на български. Това е гърбицата, която той сноуборда има една такава извивка, която като натиснеш пружинира и той реално дава това връщане, това енергията, която дигнеш, борда има талия, нали, това е карвинг линията. Оттам твърд сноуборд, отгоре има пластина, която много втвърдява сноуборда. Ние имаме, тя също е с такава извивка, за да може при огъването да връща, да има така обратна тяга, така казано, общо казано, за да си по-бърз, за да излиза по-бързо от завоите. Автоматите са много твърди, обувките са с твърди пружини, с различни пластмаси, езици, така че и между алпийския сноуборд, който можете да си наемат хората някъде в ски и сноуборд гардероб, разликата е огромна. Той и заради детайла е така конструиран професионалния сноуборд, който ти караш, защото е много важно да се вземе в най-възможно добрия начин всеки завой. Което аз поне си мисля, че заради тази твърдост, която ти говориш. Много са нещата. Те са, както казах за тази, ако изпаднем в подробности, няма да стигне времето, но в алпийските ски има рестрикции, има правила, в които ската за гигантски слалом, сега не съм с точно сигурен, но мъжките ски не трябва да надвишават или са по-малко от 195 см. Радиуса трябва да е там, мисля, че до 30 метра не беше или 35, или под този радиус не можеш. Тоест, ако имаш по-нисък радиус, по-къс радиус, завиването е по-лесно, можеш да караш по-направо, в последния момент да завиеш, така нататък, можеш да си скъсиш пътя, не е нужно да отваряш завоите толкова, толкова да, радиуса хората си дават сметка за какво става въпрос. При нас няма, за съжаление, такива правила. Не знам защо не са въведени. Ние много настояваме състезателите, защото то не е просто една талия, един радиус от окръжност, който, да кажем, средния е 21 метра. При нас има динамичен радиус, носа може да е по-изправен, опашката да е по-широка и това нещо, всеки един милиметър по-голям или по-малък в широчината на сноуборда или горната част, носа по-широк, по-тесен, талията, опашката, това дава някаква разлика за самото каране и усещането най-вече. И спрямо това как са наредени вратите като разстояние, първо имаш разстояние между вратите и после имаш отстояние офсет. Това е колко е затворено трасето. На гигантски слалом 8, 9, 10, 11 метра. Това само моят треньор го реди, нали? Тъй като на мене ми е така по-удобно. Много често се редят по прави трасета. Тези неща изискват постоянно тестване на екипировка. Тези
всякакви технически различия, защото през годините много път съм се уверявал, че два сноуборда, които са абсолютно близко един до друг, с различен радиус 1 метър, образно казано, или 2 метра, или метър и половина, или малко по-твърд, по-мек и така нататък, различен материал вътре, в които са изработени, различно поставане на материала, има фиброз, така и така нататък, може да даде 50, 80 стотни разлика в едно спускане с идентични усилия, така казано. Тоест, можете да си представите колко са при нас. Имали сме състезания, в които миналата година имаше едно такова състезание, първите 16 бяха в 59 стотни. И можеш да си представиш, че само с един малко по-подходящ за теб сноуборд, с едно нормално каране, без рисково каране, може да си първите няколко. И това го прави пък много интересен от друга гледна точка, тъй като обикновено при нас има изявени фаворити. Всеки един сезон са определени хора, те се въртят, сменят, но в състезанията и заради формата, за който говорихме по-рано, много различни хора печелят кръгове от Световната купа в един сезон. Каква част от подготовката са всички тези детайли? Да мислите, да тествате, да видите... Огромна. Тестването е перманентно. Нали, физика има свързано с... От физическата му част, като издръжливост, това е, че ти трябва да направиш обем. Ти трябва да си здрав, за да направиш физически, здравословно, за да направиш броя врати, броя дни на сняг, в които ти трябва да определиш кой сноуборд е подходящ за тебе. Само, че там идва някой е измислил нова пластина и ти трябва и нея да изтестваш. Или нов сноуборд, или малко по-дълъг сноуборд с 2 см, с 5, с 7, с 8, с различна... Комбинациите между различните компоненти от техническата част са много. Тоест този борд с тази пластина, с тези автоматите не се менят, но борда с пластината, с пластините отдолу сини пружини, скрити, без пружини, различни цветове пружини, различна твърдост, така че просто трябва много време и това е малко изморяващо, защото действително се получава така, че по-голямата част от годината ние перманентно тестваме. Което е изморяващо и малко са дните, в които да караш един сноуборд или един вид сноуборд, в който да си сигурен да добиеш малко на него така рутина, малко да му насвикнеш, да го усетиш и да ти стане, да ти идва така по-лесно нещата да се получават. Зоната на комфорт да си я разшириш. Може би е прекалено аналогията, но просто сещам за Формула 1, нали, там колко е важен автомобила, всичките детайли с екипа, които трябва да се направят. Не, разбира се, сноуборда не е на такова високо ниво, но е подобно. Там са какви гуми. Там също има рестрикции. Знаете, горивото трябва да е еднакво, тежестта на колата, от това, което съм запознат. Има много ограничения, но въпреки това в тези ограничения пък те могат да лавират и да правят разни неща, които да направят колата по-добра. Както и при вас, екипа, треньора и състезателя, предполагам, че вие с Джоко основно се занимавате. Ние основно се занимаваме, засичат се времена, вече има времеизмервателни уредби, от много давна се използват, но най-новите са вече с няколко междинни времена. Разделя времената на момента през мобилно приложение от старта до първа контрола, от първа контрола до втора, от втора до трета, от трета до финал. Виждаш къде губиш, къде печелиш. Знаете, технологиите са развити от камерата, която снимаме всеки ден. Спусканията се свалят на момента на таблет, гледа, се прави се анализ. Като казват технологията, понеже вече живеем в ерата на дигиталната революция, AI използва ли се по някакъв начин в анализа изкуствения интелект? Може ли да ти помогне по някакъв начин с тренировките?
Ти също си използваш и чат GPT за нещо? Използвам го, но не съм го използвал за тази му част. Аз не използвам платената версия. Предполагам, че в платената излиза така доста повече информация, но това са някакви общи неща. Не съм сигурен, че има много детайли, в които най-вероятно за тренировъчни програми по физическата част може, за някакви основни анализ на данни ми се въртеше в главата. Анализ на данни може би да. За анализ на данни, за някаква статистика, може би и да може да се използва. Не съм го използвал. Но при нас условията са много и различни. Снега е много различен. Това е другото интересно. И ти реално с един сноуборд, аз имам такива спомени, че имаше, в случай тая година имаше едно състезание, в което беше много ледено. Аз използвах един сноуборд, който доста добре се държи на лед. В конкретния случай и веднага разликата даде голяма разлика спрямо другите състезатели. Докато на по-меко трасе, този сноуборд в трасе, в което е сложено по идентичен начин, както на предното състезание, разликата пък не е толкова голяма с състезатели. Тоест и условията са много динамични, снега, структурата на снега, плътността на снега, колко влага има вътре в снега, после той става лед, кристализира различните там структури на снежинките, има много значение. Сега се стремят да поливат пистите, влиза като правило при нас. В ските го има отдавна това нещо, за да бъде първо еднакво трасето за всички състезатели от първи номер нататък до края, защото това дава голяма разлика, ако трасето се развали и просто едните нямат почти никакъв шанс с задните номера. И друго, за да се уеднакви при нас в самия формат, минават, тъй като формата ние и мъже и жени караме в един и същи ден по едни и същи две трасета, да бъдат абсолютно така възможно добре да останат след стотици минавания на толкова много състезатели. Когато говорим за всички тези детайли, предполагам си го мислил, нали, хората, които те гледат по телевизията или долу на пистата, виждат ни 50-60 секунди, в които се пускаш и въобще не осъзнават колко много работа минава за цялото това нещо. Хората, които се интересуват поне малко от спорт, то не е нужно. По-широката, те няма и как да знаят хората. Всеки един спорт на високо професионално ниво, олимпийски спорт, крие тези всички неща в кухнята. Няма как. Всеки един спорт си има своите детайли, върху които трябва да се обърне внимание, компоненти, фактори и така нататък. В нашия са много, ние си ги знаем, но не съм сигурен, че трябва да знаят хората всичко. Те няма и как да го разберат. Но е доста работа. Доста време, доста умуване, кое как да стане, защо е така, анализи, работа и така нататък. Не е лесна работа, наистина. Ти като ми го задаваш сега този въпрос, аз си давам сметка по някакъв път, защото аз съм си в процеса и всичко ми е навик, нали, случваме имам някакво изходно ниво, гледам нещата, сравняваме, но си е доста работа. И пак казвам, първите, да кажем, 20-30 състезателя, ние сме много подготвени в Световната купа. И тук е въпрос на намиране на правилната екипировка. Кой ще бъде с много добра екипировка за неговия стил, защото стиловете са различни. И от топ 16 много вероятно всеки един от състезателите да може да стане първи или да е поне на подиума в първите 16. И това много често се случва. Времена с 15, 14, 13 време печелят състезанието. Защото срещите им вече, състезанието като започне формата, финалите, срещата с един с друг състезател, първи кара с 16, втори с 15, това е четвърт финала, после минава осми на финал, после минава четвърт финал
И много пъти случва ми се да бъда първи да ме отстрани 16-тия, както и на мен ми се е случвало няколко пъти от 16-то място да победя първия. Може и да съм секунда и половина зад първия в квалификацията, но стартира едва ли не едно ново състезание. Той затова спорт е толкова готин и емоционален, защото на топ спортистите нямаш задължително изявен фаворит при всеки дуел, така всичко може да се случи в определен момент. Така. Това е интересното на спорта. Много са малки разликите. Мен една от тежките загуби ми е с 200. И то на световно първенство на полуфинал. Срещу олимпийския действащ сега шампион, който стана първи в Кортина, Бенямин Карл. 40 години. На 40 години, да. Вие с Бенямин Карл имате доста история във вашата кариера. Аз не знам, това се чудих преди да седнем да си говорим, дали той ти е така най-големия съперник, може би, в кариерата. Един от най. Той, Промегер, с тях имах няколко години, когато така ми бяха върховите постижения покрай Световната купа, когато спечелих. Имахме доста срещи с тях. Годината след като спечелих Глобус, отново се борих за големия Глобус с Промегер. И постоянно си разменяхме жълтата, оранжевата фанелка, оранжевия номер за водач в Световната купа. И той накрая ме победи на края на сезона. На последното състезание беше много тежко, тъй като той беше пред мене с малко точки, но отпадна рано в състезанието. Аз продължих един кръг, само че трябваше да стигна до второ или до трето място. Аз не успях. Тогава загубих Световната купа. Останах втори. Пак сериозно постижение, но човешката психология е такава, че предната година съм задигнал леквата до първо място и тогава може би не се щете. Така го усетих като успех. Втори за голямата световна купа. По-рано пък през сезона, този същия сезон, за който говоря, аз се борих с него, двамата австриеца, за малката световна купа в гигантския слалом. И я спечелих. Имаме така една много интересна снимка. Се шегуваме с моят треньор. Аз съм между тях с глобуса, целувайки го, те двамата отстрани с едни такива намусени физиономии. Беше в Турция едно състезание, в което се решаваше взимането на купата. И в същия пък сезон загубих от Карл на полуфинал на световното първенство. И загубих сигурен медал, говоря, ако минеш на полуфинал, отидеш за първо и второ място. 200. И сега му го и казах, тъй като той се отказа, обяви, че приключва. По хубав начин. И му казах, спомняш ли си, срещу теб ми е най-голямата загуба и най-тежката за преживяване. Той разбира се, не можа да се сети в първи момент, но след като му казах Сиера Невада, световното първенство, това беше... Аз бях първи на квалификациите с близо секунда пред втория. Аз бях в страхотна форма двете години спечелването на големия глобус и следващата година бях в много добра форма и тогава бях, връщайки се назад, пак с много добра екипировка, в сравнение с другите също. Тоест, ние имахме всички добра, но бяха идентични, нямаше толкова различни сноубордове и конфигурации. И така. 200 не знам дали някой може да си представи какво са това. 200 аз го давам като пример. Давам го, ако някой иска да пробва 200 колко е. На телефона, всеки има телефон, да пробва най-бързото стартиране и спиране на хронометъра. Да пробва ли? Аз гарантирам ти, че под 800... Колко го правиш ти? Ти си с бърза реакция. Мисля, че 10 или 800... Нещо. 20, да. Добре. В смисъл, най-бързото си кликване е толкова. Аз не мисля, че можеш под 800 да свалиш 10, 8, 10. Това е. А 200? При това вие имате много бързи реакции. Аз гледах в твой Инстаграм даже една игра с една състезателка, където се опитвате за бързи реакции. Това е едно от средствата така за ловкост. Имаме и такъв
тип тренировки, в които ловкостта, реакцията, бързина на реакцията и самия старт, тъй като старта ни има една като дъска, в която трябва да хванеш, освен сигнал, отварянето на вратата, да тръгнеш максимално и да оближиш вратата, за да не загубиш време, тъй като отварянето на вратата стартира времето, в което се състезаваш. Забавиш и са 30 стотни, не, 30 са много, но забавиш и са и 15 стотни е доста. Как успява музиката ти да възприеме 15 стотни? Това е, значи 100 стотни са една секунда. Да. 0.15. Не знам, аз имам така... Някакъв... Ние имаме нюх. Разбираш ли, да. реакциите на... Аз си го сравнявам малко с автомобилните спортове, алпийския сноуборд, защото имаш скорост, имаш завой, траектория постоянно, особено рали спортовете, нали, които са, знаете, колите са бързи, траекторията, сцеплението и така нататък. Ние го имаме сцеплението в сноуборда, имаш го, нямаш го и то е различно постоянно, нали, както са гумите, завоите, траекторията на самия завой. Къде ще влезеш, ще отвориш ли завоя, ще го затвориш, ще изправиш после, къде ще излезнеш, как ще запазиш инерцията. Това всичкото са физични закони, центробежни сили и така нататък. Наклон нали, посоката на склона, перпендикулярите и така нататък, но не знам, това си идва с карането. Бързината на реакцията, ловкостта, периферното виждане отстрани. Ти състезател постоянно знаеш къде се намира другия. Дори да си обърнат, аз съм с десен крак напред и стартирайки отгоре, ако съм на лявото трасе, казва се от ските идва скьорско ляво или скьорско дясно. Дори да съм с гръб към състезател, аз усещам, ако той е до мене, колко е, или като е пред мене, без да го гледам, усещам и виждам с периферията колко е пред мен. Добре, когато бяха тия 200, сигурно не си имал идея да... Не, когато си толкова малки разликите, чакаш. Ти виждаш, да, вижда се. Усеща се, когато си напред. И усеща се, когато губиш. Понякога се случва в последните няколко врати изоставащия да натисне повече и да влезе с малко по-голяма скорост в последния транзишън, последните няколко врати, да изправи трасето, ако се умее. Другия пък, който е отпред, понякога въпреки че усеща какво се случва около него, ти не се отпускаш, но не караш на тези 110%, в които караш, ако си изоставащ. Като гониш. Да, като гониш, знаеш, че е когато гониш, се правят такива смисъл, извън свръхвъзможностите, не знам смисъл. Не ми се е случило такива карани да направя, които друг път едва ли мога да ги повторя, ако не съм в същата ситуация. И тук ми е любопитно за менталната част, защото всъщност за това си говориме. Като застанеш на вратата, преди да стартираш, колко е важно да ти е изчистена главата. И аз не казвам само от лошото и от добри неща, нали? Дали си мислиш семейството, вкъщи, приятелите, така нататък. Това изчистване как става, че да мислиш само за тази задача, за която си се готвил през цялото време? Всеки си има различна настройка. Едва ли има състезатели, които по един и същи начин се настройват. Някои се нахъсват повече, някои се агресират повече, така да кажем, за да бъдат по-нервната система да е под стрес. Други се опитват да са спокойни. Аз за мен знам какво работи и когато успея да влезна в този тунел, в който си мисля за карането и за какво трябва технически да изпълня тактически, чисто напрежението изчезва. Каква рутина правиш, за да стигнеш до този... То са мисли, които си ги въртиш в главата и то най-вече се опитам да се концентрирам върху това, което виждам. С много път съм го казал. Ти заставаш на старта, имаш няколко 1-2 минути между предния състезател, след като стартира. Аз заставам на старта, имам закопчаването на автомата,
нагласането на ръчките на стартовата врата, къде точно да са. По определен начин ли ги хващаш? То е един начин. Да, имам пред малко при нас паралелните дисциплини, в паралелната дисциплина на ските, вратите са еднакви. Ти можеш да ги дръжките да ги качваш нагоре и надолу и напред и назад, спрямо това, както ти е удобно. Нали, аз имам един определен начин. Зависи колко сняг имаш отдолу по някой път вратите са, вратата се вкопава в снега. Така че това също зависи. Дали можеш да вдигнеш нагоре или надолу. Но имаш около минута, да кажем, минута и половина. Докато се пусне предния състезател, правят трасето, ако има паднали флагове. В тази минута най-вече тогава така фокусираш се върху това, което трябва да се изпълни. И когато се случи, когато е близо до 100% като фокус, карането се получава. Питам те, защото съм чел, че много от топ професионалните спортисти, дори примери като Рафаел Надал, как преди всеки сервис... като суеверни... мисля, че е рутина. Те много хора го наричат суеверие, а то е по-скоро някаква рутина, която ти си свикнал и ти помага... Като навици някакви, да. Може би аз имам такива. Закопчаването по един и същи начин на обувките. Ако случайно ги закопчаваш по друг начин, ще те ядоса може и да ми направи впечатление. Нали, ти сега замисляш за този въпрос, но има неща, които правят се така като рутина. И има го. Има го и правил съм си обаче експеримент, различни неща да направя и не мисля, че ми влияе. Просто защото си правя експеримент. Ако попадна в ситуация, в която съм извън зоната си на комфорт, трябва да си подготвим за всичко. Защото се случват примерно ние олимпийски игри, това е едно специално състезание, едно друго състезание. Да, ние знаем между нас състезателите, това е едно състезание като всички останали, със същата конкуренция. Няма различни хора, които участват от Световната купа, но знаете, Олимпийските игри са друг вид състезание. И за това е добре човек да си е така, зоната на комфорт да е голяма, да кажем, или да не се преценява да излиза от нея. Отвъд нея. По-малко, за да си разшири. Някои от младите ни страхотни състезатели по сноуборд говорят ли с тебе за всички тези неща? Споделяме си доста и последните няколко години, тъй като ние имаме и различна подготовка водим. Те започват малко по-късно, аз започвам малко по-рано. Различни са ни програмите, но се засичаме все повече и повече и разговаряме доста, да. И то не е само от психична гледна точка, психиката, ами техническата част. Споделяме си. Беше много щастлив. Поне ми се стори. Сега и ти ще кажеш, нали, в Банско и на Олимпийските игри. И, нали, един спортист за твоя спорт обикновено е най-щастлив за собствените си успехи. Ама ти гледаше толкова щастлив, нали, като гледаше и Тервел, и Кръшняк, и Малена на Олимпийските игри. Откъде идва това в тебе? И можеш ли го опишеш? Ти го каза. Първо, всеки се бори. Това е индивидуален спорт. И всеки се бори за себе си. И винаги човек иска на първо място да направи най-доброто за себе си, да направи най-добрия резултат. Обаче аз от много години съм сам. И последните няколко години вече мога да кажа, че имаме отбор. Нали, което е хубаво. Тъй като не ми беше лесно да... Аз съм много добър човек и има приемственост от моя страна, от тяхна страна, но не ми беше лесно, тъй като аз съм се викнал да съм сам, разбираш ли. И просто това приобщаване между нас, те са пък и много по-млади като възраст. Разбираш, ние сме на различни, етапи от живота. Но тази година и миналата година така сме доста по-близки и успяваме. Пак
както ти казах, за техническата част да си говорим, споделяме си някакви неща, се подкрепиме. Аз сега усещам това, какво да имаш отбор, който и като си единствен, да кажем, на финали, има някой, който е отдолу, образно казана, и като си загубил, не си влезнал в финали, пък да подкрепиш някой, който е от твой отбор. Да, не ти е приятно, да, ти си отпаднал, но това се случва навсякъде. И в Банско беше много емоционално, тъй като аз успях много е неприятно четвърто място и е много трудно да вземеш бронзовия медал, тъй като има вероятност и да си четвърти. Не ми беше лесно спускано, в същото време пък на Терво също не му е било лесно, обаче пък той успя да го направи и заради него пък чухме българския химн, което беше черешката на тортата. Откъде тръгна репликата "Българите можем"? Помня преди време така завършваше. Това е много отдавна. Да, помня. Има едно видео в интернет. То още го има от едно посрещане, в което аз 2 пъти съм юношески световен шампион, 2008 и 2009 година. И се връщахме от, мисля, че беше 2009 година, в Нагано имахме световно първенство за юноши, там станах първи. Имаше страхотно посрещано, организирано така най-вече от Чепеларе, от родния ми град, гайдари, приятели, познати, клуба, състезателите, всички съотборници. И там си спомням, че то го има и на видео, една журналистка, която снима видео, тук, ми го подхвърли и кажи българите можем, и аз тогава го казах и оттам започна така като някакъв слоган, не знам, пък и аз го вярвам и виждаш, че покрай такива успехи, които най-вече в спортистите успяваме да направим, някакси обществото се обединява, подкрепяме се, всички сме едини, което е много хубаво. А пък и ние можем, защото зимните спортове са много трудни спортове, много скъпи спортове и ние сме, продължавам да го казвам, ние сме доста на изток и на нас не е много трудно от всякаква от логистична гледна точка се предвижим нататък към Централна Европа за гледчерите, от финансова гледна точка. Знаеш, че зимните спорта са много скъпи, изискват се много средства и въпреки това ние правим резултати, въпреки това, че нямаме същите бюджети като големите нации, ние правим резултати и сме конкурентно способни до много голяма степен с тези нации, в които имат години традиции в алпийските ски традиции. Най-малкото нации с гледчери. Почват в септември. Техните деца и юноши, и деца, които са на възраст още любители, започват да карат септември-октомври месец. А нашите деца тук, ако родителите нямат възможност и ако няма така създадена организация на клубно ниво, клуба да има средства, родителите да имат възможности, за да ги изпратят, те да започнат да стартират сезона си септември-октомври месец, те са назад. Те просто няма как да наваксат. Там трябва обем. Това е. Осъзнаваш ли, че ти, Сани, преди това проправихте този път на това страхотно поколение също, защото сега ти ги познаваш и добре, но ми се струва ти с по-голямо самочувствие още от малки, което според мен е много готино, защото имат добри примери. Преди вас, примерно в мъжки и женски сноуборд, нямаше примери в България. Факт е, че Сани преди мен тя караше алпийски сноуборд. Има подиум в алпийския сноуборд също. Има много подиуми, мисля, че близо 20 в бордър кроса или общо са и 20. Има победи за Световната купа. От нея доста съм научил. Това не го забравям. Аз пък, може би, по-голямата част алпийския сноуборд, така наистина, колкото е нескромно да звучи, това е факт. Го проправихме пътя с аз и Джоков в началото. Бяхме само двамата.
с подкрепата, разбира се, на федерацията, на министерството, на спонсорите, но ние двамата си започнахме и си пътувахме с буса и вършихме цялата работа, която беше за много по-голям екип и много повече хора, отколкото бяхме. Ние в България с 2 души вършим работа за 10. Да, но... По стара българска традиция. Това да намериш правилната екипировка, пак се връща на нея, си беше премеждие. Да намериш обувките, тогава много беше интересен факта с тези обувки, които жълтите, прословути жълти обувки, може би си чувал за тях, в които трябваше да се намерят, за да се стъпи на следващото ниво. Иначе си лимитиран. И аз тогава всъщност взех тези обувки онова лято на 2015 година. Вчера ми излезе един спомен във Фейсбук как стартирам на вчерашния си ден вече тренировъчния процес за новия сезон. Тогава намерих тези обувки. Взехме нов сноуборд, който е уж като на другите. Ние нямаше как да знаем тогава. Нямахме такива добри отношения с производителя, тъй като съм нямал толкова добри класирания. И така, проправихме доста път и смея да кажа, че съм им асистирал доста на момчета и на всички от новото поколение сноубордисти, тъй като в момента аз тогава исках информация от чужди колеги мои. Някои бяха доста отзивчиви, други не, и то нормално, аз го смятам за нормално и аз не бих си казал всички неща, особено за съперници, които са от чужди държави. Сега просто една идея по-лесно се случва. Сега пък трудността идва от това, че са прекалено пък много възможностите и вече, както ти казах, като няма лимитация в самите технически характеристики, всеки прави всевъзможни опити, комбинации, тогава наистина трудно се намира правилната екипировка. Но аз си го смятам, давам си сметка като някакъв знак, не знам, или може би ми е някаква мисия това нещо, така се е случило, че аз съм от първите, в които съм проправил път и след мене има някакво поколение, което вече така стъпи много на широко, защото след тях, след Тервел, след Малена, Сашко, Петю, Крис, които са в следващото поколение, след тях има още деца, което е много радващо. Аз това искам да кажа, ако случайно хората не знаят, че ти, сега говорим за тези страхотни млади хора, които постигат успехи, но тебе това ти е цел не просто на думи, а и го доказваш през годините с организацията на състезанията за деца, с школата, с това, което правиш. Това каква радост ти носи? Защото там вече ти се налага, сигурен съм, да работиш с доста повече хора, не си фокусира само върху твоя резултат. Трябва да погледнеш картинката малко отгоре. Ами аз от много години, пак колкото нескромно звучи, помагам всячески с каквото мога на сноуборда в България, всеки един аспект. Пак казвам, и с разговори с децата, как да се настроят, какво да направят, и с треньорите, и най-вече с клубния ми треньор в Чепеларе, кое работи, кое не работи, кое навлиза, кое е правилно, кое не е правилно, с какво се кара, с какви наклони, с какъв сноуборд, с каква пластина. Изкупувам стари сноубордове от различни състезатели. Защо? За да ги даваме на децата в България. По клубовете. И това сме го правили много. И продължаваме да го правим. Колко сноуборда си изкупил? Много. Говоря ти, че на символични цени ми ги дават и родителите ги купуват за по 100, 200, 300, 500 евро, което е много, много добра цена. Постоянно правим това нещо, за да може да имате някаква екипировка. Иначе нямат ли екипировка, пак се връщаме. Обречени са, няма никакъв шанс. Обувки на втора употреба от състезатели, автомати, пластини. Това всичкото, това го правим в последните, не знам, 10 години сигурно.
Като говорим за този ноу-хау, методология на трениране, предавате ли също? Да. Защото това не се измерва в пари, това е опит. Да, това е. Какво трябва да се закупи? Коя уредба времеизмервателна трябва да се закупи? Каква машинка за правене на кантове? Как да се правят кантовете? Наклоните на обувките. В смисъл, те са много неща. Но то ноу-хау, както ти казва, е така на една табла го слагам, нареждам всичко и му дам. Какво бъдеще прогнозираш и за сегашните нови звезди в сноуборда, пък и за бъдещото поколение? Смяташ ли, че България става сноуборд сила? Аз мисля, че вече е станала. Наистина, това го казвам с ръка на сърцето, мисля, че вече е станала, тъй като вече Тервел с този си медал, който спечели. Ние сме вече федерация на съвсем друго ниво, в друга категория. Нали, знаеш, ти много добре знаеш, че медалите от зимни олимпиади са ни много малко. Да. Това само по себе си може да даде, така си дадат сметка хората, че зимните спортове са много сложни спортове и ние сме така, тези медали са много повече струващи не в финансово отношение от едни медали на австрийците. И мисля, че този медал на Тервел е много повече от медала, ако щеш, на един Бенямин Карл. Като стойност всичко, което стои зад него. Да, Защото преди Бенямин Карл, аз си спомня, той беше дам го пак за сравнение, в Европейската купа, но преди него имаше хора, австрийци, които състезатели от световния елит, които просто ние сме една шепа и сме стартирали сега преди 15-20 години. Нали? С всичките хора, които няма да изброя всички, няма и да изброявам, но с всички хора, които са ми помогнали на мен, които са стартирали федерацията, ръководството, деятели, родители, бивши треньори, такива, които са минали за малко и са си тръгнали, но те всички са дали по малко. Но ние, сравнявайки с една Австрия, бяхме така по-далечно, мисля, че светло е бъдещето. Виждам колко много деца има в България. Повече от всякога, откакто съществува спорт. Освен на този ноу-хау и вече малко по-отъпкания път, на какво друго му додаваш успеха на тези млади хора, на Тервел, на Малена? Специално те са по-специални. Те занимават с много спорт. Възпитани са по този начин. Възпитани са да се оправят сами, да се борят, да не се отказват. Освен това е изключително, всички мои хора, но те са изключително възпитани, изключително добре говорят, като ги чуеш, ти си казваш, чакай, те са вдъхновение за 20 много, години да. Ли са деца и... Ние забравяме понякога, обаче Малена си едно дете. Да. Тя си едно дете. И ние се шегуваме, нали, между нас, детето чудо. Но тя си е още едно дете и в същото време много интелигентна за възрастта си, Тервел също. Тази така интелигентност неминуемо влиза и в спорта и трябва да мислиш в спорта къде и какво да направиш. Не може просто да тръгнеш и да караш на 100%. Това не винаги ще ти донесе успех. Те знаят какво правят. Пак казвам, от спортовете, които са практикували и бойните им спортове, поне това, което съм си коментирал с Тервел. Мотокрос, бойни спортове, зимни спортове. Това дава много рутина, това дава много опит, който дори да го нямат в сноуборда. Той ги изгражда като спортисти. Каква част е таланта? Защото и ти сам знаеш, нали, колко пот си пуснал по пистите. Каква част е таланта в сноуборд? Трудно е да се измери. Просто талант или, не знам, някъде го четох или видях някое видео. То по-скоро е дарба да усещаш как се случват нещата. Някои имат повече от други. Това е. На някои им трябва малко повече работа, повече тренировки, за да достигнат до едно ниво. На други им се получава просто с малко по-малко работа. Усещат в случая къде да поставят на кант,
как да поставят на кант, колко дълго да държат. И това го виждам сега в момента в следващото поколение. Племенника ми също е сноубордист. Виждам го в това поколение, в което той е на 18, на 19 ще стане. Юноша. Но виждаш го как едни разбират на момента какво им се казва и веднага го вкарват, го прилагат в карането. Други малко по-трудно им се получава. До голяма степен играе. Защото това вече и на високо ниво, та интелигентност или това усещане, възприятие за нещата и какво трябва да направиш ти, за да се случи еди какво си, нали? Или за да миниш 50 см по-близо, или 20 см по-близо, или да запазиш тази траектория, която ти запази скоростта, както с автомобила, за това, което ти казах. Къде да излезнеш след завоя, за да запазиш скоростта си с 2 км по-голяма от над съперника ти и средната ти скорост накрая да ти бъде с 1 км образно казано, с 1 км по-бърз за да си по-бърз. Влияе доста. В смисъл, мисля, че тази дараба и усещането за това как се случват нещата и как да си по-добър в твоя спорт си има голямо значение. А влияе ли според теб при това поколение това, че са много психически освободени? Нашето поколение, нашите родители бяха живяли в един друг строй. Ние не израснахме изцяло в ерата на интернета и на мобилни телефони. Сега информацията е навсякъде. Нали, sky is the limit. Можеш да мечтаеш за абсолютно всичко. Виждаш ли нещо такова при тях, че поне медийно отстрани, като ги видиш, в най-добрия смисъл казвам, са пердета и не изглежда, че не им пука и постигат с една лекота някакви неща. Сега първо, това, което ти каза, така е. Факт е, те са с много по-голямо самочувствие. И говоря за всички млади спортисти, младежи извън спорта. Липсва йерархията малко в отношенията между по-възрастните, между или по-опитните и така нататък. Това леко се усеща. От друга страна, поколението е такова, че всички са с малко по-голямо самочувствие. И това не е лошо. Разбира се. Защото, щом върви цялото поколение такова с увереност, да кажем, и с самочувствие, ако ти определения млад състезател на 18-19 към днешна дата бъде с моята скромност и отстъпване и така нататък, той няма да се справи. Няма да успее. Просто ще бъде затрит някъде, ако искате, колкото и талант да има. Така че, мисля, че така си върви поколението и си е нужно да си бъдат такива, да си имат увереност, да си имат самочувствие, разбира се, в рамките на покритието, на това, което са постигнали и така нататък, но това помага. Аз давам сметка за себе си. Аз съм и скромен човек, от обикновено семейство излязал без много самочувствие. Дори когато така има големи резултати, съм се опитвал да си потискам его и самочувствие, за да не стана човека, който не искам. Човека, който е надменен и се държи арогантно и така нататък. Съм се опитвал да го потискам това извисяване. Аз не мисля, че нашите младежи се държат в никакъв случай високомерно. Напротив, те са много, ти както каза, освободени, с самочувствие, с увереност, така ги приемат нещата и си е правилно. И така трябва да бъде. Защото пък техните италиански или австрийски съперници, те също са такива. Те също ги виждаш, че са с така това най-ново поколение Z, или как е Gen Z? Z, алфа, бета. Да, така трябва да си... Няма как да искаме Gen от тях... вече остаряха. Да, няма как да искаме от тях да бъдат... Дори да не се иска на нас, по-възрастните, и да каже, виж ги, те нямат уважение нещо. Не, те си имат уважение, но те просто по друг начин приемат нещата. Но това върви в цялото поколение.
Да, съгласен съм и е толкова готино, защото нали, сега си говорим за успехите в зимните спортове, но ние имаме хубави успехи и в леката атлетика. Ето, тук преди теб ми гостува Божидар Сарабоилков, който прави невероятни неща. Национален отбор по волейбол, тези млади момчета. И мога да изброявам и още да не пропусна някой, за да не се обиди. Но когато си говорим за следващите поколения, видях видео на твоята дъщеря, малка на ски. Това чувство какво беше да я пуснеш в твоя друг дом в планината? Хареса ли? Беше много... Аз как няма да я хареса? бях си казал, че аз съм в смисъл със сигурност щях да я кача рано или късно. Миналата година пробвахме за малко. Тя сега е на 3 и малко. Някои родители прекалено рано ги качват. Ме е ясно защо. За да се покажа, за снимки във Фейсбук и така нататък. Много малко го правят на тази възраст, под 3 годишна възраст, за да едва ли не да кажа, защото трябва да подкара ски и така нататък. Аз знае горе-долу, че около тази възраст ще я качим. Тази година я качих на ски и разбира се, тя си е малко, дъщеря ми така своенравна и не... доста своенравна, не малко. И така не й хареса в първи момент, обаче аз знаех, че трябва леко да да си я побутна, да я оставя, да се успокои, после пак да я пробвам и в един момент просто се пречупи и започна да кара. И то кара много добре. Аз съм много щастлив. Даже сама поиска на сноуборд. Качих и на сноуборд за малко, разбира се. 10 минути, каза не искам, оставих я до година. Силно резонира това, което каза, нали? Много родители искат по-рано за снимките. Съвсем искрено те питам, на колко е хубаво да се качи едно дете за първи път? 3 ли е възраст? 4 ли е? Едва ли аз съм човек, който би казал. Може би някой ортопед. Ако не ми го каже човек, който е печелил толкова много състезания на зимните спортове, не знам кого да попитам. Да кажа, може би някой ортопед трябва да каже от гледна точка на здравословно дали е толкова. Защото чепелари, освен това, там дали всеки се ражда да ските общо. Аз съм се качил на 3 годишна възраст. Не знам дали преди 3 е много здравословно. Да, те са леки, нали, и паданията не ги притесняват и като си усукват краката не е проблем чак толкова много, нали, като при голям човек, но мисля, че тази възраст е подходяща след 3 години, но по-рано. Това също се свикване с снега, нали, от началото. Свикване с снега, с скоростта, нали, като започнат, с контрола върху ските или пък върху сноуборда. Но определено като започнат по-рано, някои са страхливи, но други пък нямат още такъв страх на около 5-6-7 годишна възраст и тогава може би се пречупват в този момент. Най-вероятно така и в плуването, тъй като аз доста късно се научих да плувам правилно, ако трябва да съм честен. Но да, може би страховете, които им навлизат след това и които ги отключват или които почват да, нали, така, да възприемат нещата по друг начин, може би това по-ранно качване, около 3-4 годишна възраст, да, мисля, че е подходящо. Но пак казвам, може би някой ортопед трябва да каже дали е здравословно. Защото наистина някои родители доста рано качват децата си. Рано говоря, около 2 години, да не кажа и под 2. Но най-вероятно е чисто за... знаеш. За новата известност. Да. Така да се каже. Не мога да кажа, че аз не съм горд с това, че качих, че караме. Даже смея да кажа, че доста добре се справя. Че по синя писта успяхме да я пуснем, така че... Браво. Да. Много е хубаво. Много хубаво да го видиш. ДНК се нарича, Радо. Не знам дали... Не знам. Но това, че тя започна, порасна и взе да ме вижда и по телевизията, на финалите, където... Тя беше в Банско, нали? Да, в Банско беше наживо, така че тя започва... това е вдъхновението всъщност. Ако тя не го вижда това нещо и не го показваш или не ме вижда по телевизията или не я водиш на пистата, тя няма откъде да го поиска. А тя трябва да го поиска. Или детето съответно, то трябва да го види и да каже, искам и аз. Това е вдъхновението, за което говорим, нали, между мен и по-младите, между
много малките в момента и тези, които гледат мене и Тервел и Малена, и те искат, ама искам и аз да се кача. Нали, това е идеята на това нещо. И това става по естествен начин, по естествен път. Както тя каза, искам да се кача на сноуборд. Тъй като аз бях тогава с сноуборда, взех един малък сноуборд, пробва го, не искам повече, добре, но много е важно как им го представяш и как те да го, така леко да го пожелаят, за да тръгне. Иначе ако с голям натиск не мисля, че става, даже може да последва обратния ефект. Но това учи на любов към природата и към планината. Да. Планината, природата, гората. И уважение, разбира се. Уважение, да. Но аз знам какво ще правим. Със сигурност ще посещаваме по-често, след като сега и това лято, и следващото, като порасне планината, гората, трябва да е там постоянно, за да обикне. За да види колко е прекрасно, колко е хубаво, колко е чисто, каква енергия, нали, как се зареждаш. Аз специално за себе си мога да кажа, че прекарам доста често и през летния период, и по време на тренировка, извън тренировка, само за разходка или само за разведряване в планината. Много, много ме зареждаме. Мога и сам да ида в планината без никого и пак се чувствам много добре. За гъби водил ли си я? Да, ходили сме за гъби и даже дядо е много добър габар. Аз знам, че и ти си гъбар. Да, аз също обичам да ходя много за гъби. Ходили сме и сме откривали гъба и сме я карали така да откъсне. Нали, в случай ние знаем, че гъба, която не е отровна, познаваме и... А тебе какво те запали по това? Защото и там се изисква сериозни знания да знаеш коя гъба да се откъсне. Ние сме от този край, от Родопите, знаеш. Аз от доста малък и майка ми ме е водила на гъби като малък и покрай на жена ми е баща и той е габар, ходи често и покрай него така се запалих още повече и ходиме доста често през годините, когато има, пък и когато няма чак толкова много. Мене ме зарежда не чак толкова, аз не го правя толкова заради самото ядене, но по-скоро откриването, тръпката, да намериш, да видиш къде, нали, да опознаеш гората, къде може да има, къде може да няма. И си е като едно хоби. И това ми е едно от... Да, аз нямам много хобита, но приятно ми е разведряващо. Тук колегите оператори в студиото може и да не знаят, но летиш и с дрон, така че и техния хляб може да вземеш. Това е леко така затихна. Имах такива импулсивни разни усещания да правя нещо и то в периодите, в които бях контузен, страдах там покрай, изпитвах болка и така нататък и човек се опитва нещо да направи, за да се почувства малко по-добре. Но основното, мотор, преди карах доста, сега не чак толкова. След кръста ли спря с мотора? То някак си дойде от комбинацията... Комбинацията между това, че трябва да пазя кръста си, колената си също, приемаш това и знаеш, че това ти е професия и работа и не можеш да правиш експерименти с тялото си. И някакси тези причини се комбинираха и го намалих почти до минимум карането. Малко по-спокойни хобита, сявам домати, ходя за гъби. Поне ядеш хубава храна. Да, така. Да. Стигнал ли си своята зона джакпот в живота? Как го усещаш? Аз не знам, през годините, мисля, че помадрях. Обичам да философствам доста понякога, за което ми се кара. Кой? Жена. Така, да си кажем. Защото, може би, в годините, като малък, бях много скромен, не говорех, стеснителен и някак си сега, като че ли се отпушва всичко и почвам понякога да размишлявам, даже се губя и в мислите си понякога. Аз мисля, че, пак казвам, в годините, защото доста години преминах през контузии, то моя тип контузии са такива, които до сега
разбира се, и слава Богу, не са ме изкарвали за цял сезон извън играта. Кръста ми винаги ми е позволявал да карам, но много години ми е отнемал процент от, да кажа, от спортния, от резултата. Тоест, усилието, което влагам, не може да бъде на 100%, на 95%, да кажем, 98-92%. Измислям си, преверзирам, но ориентировачно. И бих казал, че много добре оценям живота си, когато съм здрав. За това какво имам създадено като семейство. Дете е страхотно, прекрасно, здраво, живо имам, така че мисля да кажа, че имам всичко и съм много благодарен, щастлив. Всеки ден съм благодарен. Особено когато съм здрав, мога да изпълнявам това, което обичам, работата си, сноуборда, да тренирам и просто аз светя, просто грея. Детето ми е здраво, може да спортува. Какво повече по някой път му трябва на човек? Това са елементарни неща. Не мисля, че джакпота не мога да искам повече. Направил съм много така сериозни постижения и резултати, които са остават в историята, нали, на българския спорт. Вдъхновил съм много деца и продължавам да го правя. Отваряме пътя за много деца, за този спорт, подпомагаме ги. Това, за което говорих много хала, даваме им го от сърце на една табла, аз така го като метафора слагам всичко и така им го давам. Някой даже знаеш, като те казват, нежелано добро не се прави. И понякога имам чувство, че притискам нещата и искам да дам повече, отколкото някой може да поеме като информация и като желание да го поиска преди това. И усещам, че това се случва понякога. Не знам, защото аз винаги се поставям на мястото на отсрещния във всяко на отношение и при спорове и така нататък. И ако на мене по онова време, ако някой е могъл да ми каже по-рано да си взема тези жълти обувки или да направя определени неща, съм сигурен, че ще да има много повече резултати, но това си е моят път. Просто си мисля, че ти казваш, нали, може би понякога се опитвам да помогна повече. Наскоро чух нещо, което много ми хареса. Най-добре е човек да прави грешки от щедрост. Да. Ако най-добре да не правим грешки, но ако има такива, нека да се от щедрост. Така може би ще е едно по-хубаво. Не, имам предвид, че понякога насилвам нещата да помогна на някого. Не говоря за конкретен случай, но отсреща трябва просто човек да си премине през някакво време, да сгреши някъде, защото наистина грешките много учат. Аз си давам сметка и когато се върнеш назад и кажеш, аз тогава, ако бях направил еди какво си, ама ти тогава си бил с друго мислене. И няма как да мислиш как след 10 години напред и се върнеш назад и да променяш някакви неща. Ако бяхме всички, щяхме да сме върха. Никой нямаше да прави грешки и в живота си. И то какво значи грешка? По някой път неточност или неправенен изборно грешка. Така, хората трябва да сме благодарни. Аз съм много, много щастлив човек. Благодаря ти много за това разговор. Беше ми много приятно.